Добър вечер, господин Петров. Добър вечер. Борис Петров, финансист. В този репортаж само маркирахме въпроса за рублата с това изказване на президента Путин, обаче много по-важно е, че за публиката остава скрито това, което Руската Централна банка направи, освен интервенциите вчера и онзи ден. А това е важно, защото ще бъде част от трите сценария, които накрая ще обрисувате. Така, какво става и какви бяха новините отвъд казаното от Путин в Кремъл? Точно така. Всъщност днес Путин подкрепи ръководството на Централната банка и действията на правителството, определи ги като закъснели, но това, което стана ясно, е, че е налице одобрение на тази промяна в политиката всъщност, като практически Централната банка привежда в жертва стабилността на рублата и стабилността на цените, за да защити интересите на банките и добивните компании. Това са приятелите на господин Путин. Като цяло, валутните резерви в страната са намалели драстично и нещо повече, на лице един процес на приватизиране и изяждане на остатъка от тези резерви, за да се спасяват частни и държавни банки, които от своя страна да спасяват добивните компании. Президентът Путин казва, че Сечин, шефът на Роснефт, е добър менеджер, но на въпроса знае ли колко е заплатата му, той каза не. Това само в скоби. Да, той всъщност си позволи също така да направи и референция към заплатите на менеджерите от западните корпорации, така че господин Сечин вероятно получава съизмерими суми. Така, какво ще направи Руската Централна банка и да отидем към трите сценария, които финансистите обрисуват? Точно така. Значи, Руската Централна банка няма да се намесва срещу целенасоченото девалвиране на рублата агресивно. Резултатът ще бъде всъщност внасяне на инфлация и обесценка на заплатите и спестяванията на гражданите в рубли. Да припомним, че през 2008 година цената на петрола стигна дори 40 долара за барел, но Руската Централна банка тогава подкрепи масирано руската рубла, не позволи тя да се обесцени и съответно запази ценовата стабилност. Сега това няма да се случи. Друго, не, като сценарий. Няма да се случи. Точно така. Сега, сценариите, според мен, се очертават три сценария, които вероятно ще се реализират и последователно. Значи, първият и основен сценарий се продължава с конфронтацията с Запада, което задълбочава икономическите проблеми в Русия, но правителството контролира ситуацията, въпреки непопулярността си, благодарение на подкрепата на държавните фирми и частните банки, контролирани от Кремъл. Втория сценарий? Втория сценарий продължително запазване на ниски цени на петрола, правителството може да загуби контрол над ситуацията под масиран обществен натиск, което да генерира известна политическа несигурност и оттам съответно да се породи банкова криза, стагфлация, държавен фалит, дори хиперинфлация е възможна, при това ниско ниво на резервите на Руската Централна банка. Забележете, Путин днеска реферира размера на резервите не за щатски долари, а в руски рубли, без да спомене към коя дата и по какъв курс са изчислени. И третият сценарий? Третият сценарий. Русия обявява капитулация и моли за смъкчаване на санкциите, съответно помощ международна, включително и от Международния валутен фонд. Това е най-малко. Разбира се, на този етап е най-малко вероятният сценарий. Добре, много ви благодаря, финансиста Борис Петров, за това, което Руската Централна банка реши да прави, което остана зад сцената по някакъв начин и за трите сценария.